изказва. Не ма е страх нито от Цветанов, нито от Борис Борисов, от Бойко Борисов, от никой не ма е страх. От тези мафиоти изобщо не ма е страх. Не режете то, да ще се гледа. Еми някой ги е страх, еми някой ги е страх. Аз не погледни какво става във Варна, в София, в Пловдив, какво става. Ние Борческия Велинград тук сме заспали. Много късно са... Ама... Това някъде... Много сме заспали. Аз сега болна идвам тук. Болна идвам тук, за да си кажа моето мнение. Ще донесат ли това? Аз имам висок глас. Аз мога да говоря и да ви кажа. Нова апара не мога. Аз имам висок глас. Не има нова апара. Айде хората ще се разбягат. Вече да имаме ред, редовно народно събрание, да имаме правителство вече, което да поеме така. И тогава може да се мисли за... Не срамувам да си кажа името и да се ява с собственото си лице пред вас. Казвам се Зоя Борисова Рангелова. Две седмици нашата страна се тресе от митингите, от протестите. Отидахме срещу ЧЕС, срещу ЕРП-тата, срещу монополите, които грабят нашата държава. Но стана така, че свалихме и правителството на ГЕРБ. Мутринското правителство на Бойко Борисов. Бойко Борисов дойде на власт с това, че ще спре безработицата, че ще вкара в затвора всички, които са виновни за днешното състояние на България, че ще ни увеличи пенсиите, че няма да има безработица. Говори ми за енергото, не ми говори за Бойко Борисов. Защо да не ви говоря за Бойко Борисов? Всичко тръгна от Бойко Борисов, господине! Всичко тръгна от мутрата Бойко Борисов и от неговата мутреса Светелина Бориславова. Ясно ли ви е? Така ли? Аз съм обикновен гражданин на България и ще говоря за каквото искам. Не мога да внимание. Каза, че ще ни увеличи пенсиите. Три години той намали пенсиите на пенсионерите на 2,5 милиона българи. Изядени пенсиите, открадна ги. Детските на майките взе. Така ли? Не да му обръщам внимание, бе. За това Бойко Борисов си заслужи, ние бехме наречени некачествен материал, ние бехме наречени шибан народ, ние бехме наречени буклуци от комсомолския секретар Николай Младенов, но всичко това се стовари на техния гръб и много се радвам, че България прогледна за това, което става в нашата страна. И ще завърша само с най-актуалния стих, който България заслужава. Българио моя, вечна и свята, била си ще бъдеш и днеска бъди най-светлият пурпурен лъч на зората, в който си новната обич гори. Но ние ще сме с тебе, Българио мила, дорде съществуваш на белия свят, закърмени с твоята гордост и сила, ние няма да сторим и крачка назад. За свята република Ботев и Левски обрекоха своя бунтовен живот и техният пример ще свети навеки на тази земя и на този народ. Ние знаем, Българио, как се обича, ние знаем какво е дълг и любов, с молитвата си днес коленичим да бъдеш родино във век и веков. Който не иска България да бъде родина, да пукне тук митинга. Скъпи съграждани, Велинград винаги е бил борчески град. Аз ще ви напомня една дата, които бяхме първите в България, което извършихме 93-та година. 93-та година града беше обсипан от мутри и дебели въртове. Почнаха да рекетират града, хотели, магазини, дюкяни, пиеха. Ние се събрахме, спотихме се всички и им дадохме 2 часа да напуснат града. След това запушихме ходовете
на града и ги търсихме. Тогава с нас беше и властта. Полицаите ни помагаха и ни пазиха. Дълго време мутра не беше се явил в града, но след това времената се измениха и пак беха нападнали града. Но искам да ви кажа, с това да подчертая, че ние сме буден град и никога няма да седим настрани от протестите и от проблемите на българското общество. Уважаеми граждани, днес е третия протест срещу високите сметки за електроенергията. И сега и преди заявяваме, че подкрепваме протестите в големите градове и техните справедливи искания. И хората в нашия град са... Срава ли да мълчим? Не! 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 Виждаме, че в цялата страна все още нищо от огромните проблеми не е решено. Напротив, трупат се нови. Затова трябва да се приземим и да видим как можем сами да си помогнем. Все още непосилно е, високите сметки за тока ни убиват. Предлагаме да подготвим колективна жалба за проверка на раздутите сметки. Да носи запалена бяла свещ или газена лампа. Символично да покажем как крадците и грабителите ни връщат от 19-ти в 20-ти век. Това ще бъде мълчалив протест. Шествие от площада до енергото. От 90-та година до днес днешен всички да отговарят за своите постъпки, за грабежа, за раздрухата, за мизерията, да платят за килидите, които измреха от нищота и глад. Мирен протест да бъде в сряда в 11 часа. Тук ще се събереме. И след това ще обявим следващия. Няма да мълчи! Няма да мълчи, Белинград! Няма да мълчи! Викнете всички заедно! Няма да мълчи! Мама да мълчи! Мафия! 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 Отраха кожите. И затова сме тук да знаят, че ние няма да спрем. Винаги ще ги притесняваме. До тогава, докато монополите напуснат пределите на страната и мине всичко в ръцете на държавата. А държавата е народа, народът е държавата. Затова ще бдим! До тогава! До победа! До победа! Победа! До победа! До победа! До победа! До победа! Виждаме, че нещо ги няма. Тесна неделя, може би да са некъде извън страната. Обаче ние сме тук, ние не спим! Всеки ден ще е така до победата! Всеки ден ще е така до победата! Всички, всички граждани, който мелее за своя град, за своята родина, да дойде и макар и с мълчалив протест да покаже, че ние вече не можем да ги търпим. Чашата преля и народът
въстана мафия! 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 Стара планина, до ней Дунава синей, слънце Тракия ограма, над Пирина планиней. Мила родино, ти си земен рай, твоята хубост, твоята прелест, ах те, нямат край. Бог Всевишния е дарил България с огромни, неизчерпаеми източници природни богатства. Бог е дарил България с много красота, с много зеленина. Тази държава наша, нашата мила родина, която е богата, прекрасна и красива и с прекрасният български народ, е просто уникална. Няма друг народ на света, като българският народ, с красивия фолклор, с красивата българска музика, която е отразила бита на българският народ, неговият нрав, неговите обичаи, неговият дух. Следваме традициите на българският народ, талантливият български народ, и в работа, и в ред, в дисциплина, талантливият български народ, в своето народно творчество, в своят бит, в своя живот. Уникални сме, никой да не се подценява, ние сме просто класа народ в целия свят. Много народ от чужди страни, моя син е обиколил почти цяла Норвегия, цяла Европа като музикант. Трябва да знаете, че всички хора в света завиждат на красотата, в която живее българският народ, за тази красива природа. Но ние сме съсипани от една шепа хора, които буквално трябва да ги изгоним. Трябва да ги... Не само да ги изгоним, да ги унищожим. Те трябва да си получат заслуженото, което са надробили, да си го сърбат. Защото това, което са направили, няма никакъв ред. Има само хаос и безредие. Абсолютна анархия. И ние трябва да бъдем твърди в исканията си. Много твърди, изключително твърди и много уверени в това, което правим, което сме поели сега. Не може една шепа народ да не мамят, да правят схеми как да не крадат. Тока реалната цена е много по-ниска. Те ни ограбват 3-4 пъти. И данъка добавена стойност, който е, това е петата, може би, цена, която се слага върху тока. Не можем повече да продължаваме така. В рамките на 15 години аз излизам по чужбина, като рубиня, а съм бивша учителка. И съм работила толкова добре, изнасяла съм открити уроци, обществеността, децата са ме обичали. Нито който да е, няма работа за млади. Младежта е изпълнена от Бог с огромна енергия. Те трябва да се радват на енергичността си, на силата си, на духа си, на младостта си. И ние, по-възрастните, трябва да им се радваме на този дух. И тези деца трябва да растат като наши достойни заместници на нас, по-възрастните. Трябва да ни заместят достойно и да допринесат за икономиката на нашата страна, а не тези младежи да бъдат съсипани, смачкани, без самочувствие, да нямат работа, да нямат пари, да нямат храна, да нямат топло. Това е повече невъзможно. Няма да дърпим. Ние сме силни, духовит народ. И ние ще трябва да бъдем твърди, да не се подсиняваме и да се приборим и да оставим на нашите изисквания до край. Аз не се съмнявам сега в момента, че няма толкова народ. Не защото не се излязе, защото има хора, които имат възможност и с колите или с влак, с рейс, са заминали в голямите градове да подкрепят целият български народ и цялата наша държава. Да благодарим на Бог, че българският народ е възстанал, да благодарим на всички онези, които се излязли на улицата, и тези, които гледат отстрани, нека Бог ги докосне и да станат и те да подкрепят всички нас. Благодаря на Бог! Благодаря на всички нас!
да бъдем всички живи и здрави, чисти и твърди, докато не постигнем нашите искания. Българи!